Здравейте, уважаеми телевизионни зрители! Това е началото на втория февруарски брой на Балкан Фолк. Днес най-напред предстои да излъчим резултатите от класацията «Песен на годината». Тази класация се провежда за 19-ти път. Във втория януарски брой ние ви представихме 12-те песни, печелили през 2019 година ежемесечните ни класации и удостоявани с званието «Песен на месеца». Решаващи за класирането бяха вашите гласове. Това е накратко регламента на годишната ни класация. Сега, като начало, ще ви припомня кои бяха 12-те песни, участнички в класацията «Песен на 2019 година». Припомнянето на песните победителки започваме с класираната на първо място през януари 2019 песен «Брепетруно» в изпълнение на женска вокална група за обработен фолклор Авлигите от село Тетово, община Русе. През февруари миналата година месечната класация оглави песента «Оздолу идат» от репертуара на народен хор «Тракийска младост» към средно училище Любен Каравелов, град Пловдив. Песен на месец март 2019 е «Геноле» – индивидуално изпълнение на Ивелина Андреева от село Глогово, община Тетевен. Стигнахме до песента, която през април миналата година е била най-харесваната от всичките четири предложения. Песен на месец април за 2019 е «Торнала ми е лица» от видеоалбума на фолклорен ансамбъл «Изворче Крумовград». Продължаваме с песента на месец май. През петия месец на 2019 най-много зрителски гласове събра песента «Девойко Мари Хубава» в изпълнение на ансамбъл за народни песни «Китка Шарена», село Катунци, община Сандански. Сега следва да си припомним песента победителка от юнската ни надпревара. Званието «Песен на месец юни 2019 притежава песента «Моминото цвеке», дуетно изпълнение на Цвета Страхилова и Мария Стойнева от град Перник. Цвета и Мария са солистки на детско-юношески фолклорен ансамбъл «Гралвче» към Център за подкрепа и личностно развитие град Перник. Време е да чуем и песента, спечелила първото място през седмия месец на 2019 година. Това е «Вечеря и Радо», изпълнява вокална група «Усмивките» от село Равнополе, община Елин Пелин. Припомнянето на песните, включени в годишната ни класация, продължава с песента на месец август. Победителка за 8-я месец на 2019 година е песента «Що ми е мило, ем драго» в изпълнение на вокално трио «Перуника» към Народно читалище «Пробуда» 1907, село Тетово, област Русе. За септември 2019 победител стана песента «Юначе Лудо и Младо», пее женска фолклорна група към Народно читалище «Орфей» 1947, село Ерма река, община Златоград. Сега предстои да ви припомня и десетата песен, т.е. тази, която носи званието «Песен на месец октомври». Звучи «Шапска китка». Видеоклипът е от първия албум на младежка фолклорна формация от Извора към 74-то средно училище Гоце Дълчев, град София. Продължаваме с припомненето на песните от годишната класация. Песен на месец ноември 2019 година е песента «Кучийка тича» в изпълнение на женска фолклорна група «Славей» от кюстендилското село Жабокрът. Обзорът на всички песни, носещи званието «Песен на месеца» за 2019 е почти към края си. Остана да ви припомня само последната 12-та песен – песента на месец декември. Слушаме «Любе Тодоро» от видеоалбума на квартет Габрово, село Драгановци, община Габрово.
След видеопрегледа на 12-те песни, спечелили през 2019 година месечните ни класации, сега е време да излучим и победителите. Няма да отлагам този момент, затова започвам веднага. В наградната система на годишната ни класация имаме две поощрителни награди. Тази година те са за млади изпълнители и са разделени за индивидуално и за групово изпълнение. И така, наградата за индивидуално изпълнение е за Ивелина Андреева от село Глогово, община Тетевен и нейната песен «Генуле». Припомням, че през 2019 Ивелина спечели класацията за месец март. Честито на младата надежда на тетевенския край. А за вас, уважаеми зрители, съветвам ви да чуете нейната прекрасна песен. Душка с душмани ще се биеме.
чухме Ивелина Андреева от село Глогово, която стана носителка на първата поощрителна награда в годишната ни класация за 2019 година. Малко по-рано в предаването обявих, че поощрителните награди са две. Втората, която екипът на Балкан Фолк дава, е за изпълнението на песента «Оздолу идат» на младите таланти от народен хор «Тракийска младост». Формацията работи към средно училище Любен Каравелов, град Пловдив. Честито на децата от Пловдивското училище и на тяхната художествена ръководителка Христина Лесова. Нека ги слушаме. Продължаваме напред, скъпи приятели. След като чухме кои са носителите на поощрителните награди в годишната ни класация тази година, сега е време да разберем и кои групи ще заемат първите три места. Започваме, разбира се, с третото място. За 2019 година третата позиция е за Торнала ми е лица от видеоалбума на фолклорен ансамбъл Изворче Крумовград с художествен ръководител Росица Дибекова. Честито на родопчани! Нека ги слушаме!
вече чухме песента, която през 2019 година заема трето място в класацията ни Песен на годината. Сега е логично да преминем към втората позиция и точно това ще направим. Според зрителските гласове, тя е за песента Девойко Мари Хубава в изпълнение на ансамбъл за народни песни Китка Шарена от село Катунци, община Сандански. Ансамбълът от Катунци, ще ви припомня, е с художествен ръководител Евтим Зайков. Честито казваме и на изпълнителите от този край на България. Yeah.
Ето, това е кулминацията на днешната ни среща. Предстои да научим кой е победителят в класацията песен на 2019. И така, това е Шопска китка. Тя е от първия видеоалбум на младежката формация от Извора към 74-то средно училище Гоце Делчев, град София, заснета от нашия екип в Арбанаси, на момичетата от формацията и на техният художествен ръководител госпожа Маргарита Чурбаджийска. Казваме честито този път като победители в годишната ни класация. Лена! Приятели, до тук в предаването видяхте резултатите от нашата годишна класация. В следващите минути ще продължим с рубриката ни Откритие. Днес това звание присъждаме на танцовия колектив Карамфилчето. Формацията е към Народно читалище Пробуда 1914 Ивайловград. Светла Кюмюрева е ръководител на изпълнителите. Този състав за първи път се представя в Балкан Фолк. Затова държа да подчертая, че с това, с което спечели нашето внимание, са автентичните образци на хората от различните села на Ивайловградския и на Хасковския регион. Вижте и предполагам, че ще грабнат и вас със своите изпълнения, изпълнителите, танцьорите от този край на страната ни. Do they?
хайде да първо да разберем как научихте за този шампионат, какво ви доведе тук? Ние получихме покана директно от господин Николов за шампионата и за нас беше голямо удоволствие и предизвикателство да се явим тук. Нека да научим повече за вас сега. Кога създадохте този състав? С каква идея? Съставът е създаден през ноември 2012 година, заедно с мен и Дарина Гайдарова, както и Красимира Георгиева. Поставихме началото с идеята да се забавляваме всички с народни танци, който иска да се присъедини, да се разтоварваме по този начин, да се запознаваме с нови хора, да обикаляме по фестивали, не толкова като за начало, но по-скоро събори на народното творчество и да учим нови неща. Колко хора знаете вече? Труден въпрос, с още по-труден отговор. Не сме ги броили, честно казано. Добре, от кои области на България? Стараем се от всички области да има, но напоследък залягаме най-много на автентичните хора от нашия край. Не мога да не ви попитам за разнообразието в носиите, които го представяте заедно с хората. Те са именно от нашата община, от Ивайловградска община, всичките населени места. Има костюми, които са по 2-3 различни вида от село. Има места, които имаме по един костюм. Благодарим на жените, които отвориха раклите си за нас, за да изглеждаме по този начин. Вие с какъв костюм сте? От кое е село и каква е историята му? Аз съм с костюм от село Хухла. Даде ни го бабата на моя танцьорка, която в момента не е тук. Тя е от детската група. И това е бил костюм на нейната майка всъщност. Малко повече да е конкретно за тези хора, които представихте тук. Прованското пеено хоро, с което започнахме, миналата година всъщност го разучихме него, предадоха ни го жените от село Прован, които са имали на времето голям хор, пяли са, танцували са, имат много отличия и когато видяхме на запис това хоро, решихме, че и ние също ще го разучим. Дръбишенското хоро, което е следващото, го видях на един събор, бях чула само за него и него също решихме така да го разучим. Хрипканото хоро е от село Сивкладенец. Него си признавам, че го разучих от книжка на доцент Красимир Петров. Знаем, че се е играло само по събирания преди сватбата у момичето. Било е хоро, което се играе в тесни пространства. И Черешкината е хоро на преселници от Беломорска Тракия. То е записано в село Книжовник. Имаме танцорка, която има корен там. И това ни провокира интерес всъщност да го разучим и него.
Велико Търново – градът, символ на българската държавност и култура. 14-18 май 2020 година. Световна купа по фолклор Велико Търново – България. И петото издание на конкурса ще даде среща на изявени вокални формации, хорове, танцови състави, ансамбли, оркестри, групи за народни обичаи и индивидуални изпълнители от всички краища на света. Изпълненията ще бъдат оценявани в 9 категории, 2 възрастови групи и по 3 критерия – качество и сложност, визия и сценично поведение. Високи отличия и телевизионна слава очакват най-добре представилите се участници. Заповядайте! Дванайстото издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк предстои. От 1 до 6 юли 2020 година участници от всички краища на Стария континент ще радват публиката в едни от най-красивите български курортни селища – Несебър, Слънчев бряг, Поморие, Свети Влас. Високи награди и телевизионна популярност за участниците, класни и завладяващи изпълнения за публиката и телевизионните зрители. Заповядайте и станете последователи на идеята за сближаване между народите чрез музика, песен и танц. Останаха малко минути до края на днешната ни среща. Време достатъчно да си припомним четирите песни, които участват в класацията ни песен на месец февруари. Само ми я чука,
Е, приятели, това е всичко от нас за днес. Гласувайте за любимата си песен. Направете го на телефон 062 62 34 64. Може да ни пишете и на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Кодът на старата столица е 5004. Третият вариант за връзка с нашето предаване е в интернет на адрес balkanfolk@eurofolk.com. Сега е време да ви кажа довиждане. До следващия път.